ден да тестваме залата днес, като това е целта на преместването на заседанието. Ще почнем с 16 и 17 точка. Поканили сме тук ректора на Софийския университет с него и колеги. При няколко дена проведохме срещи с тях, а и във връзка с 130 годишнината в университета. А и след като с колегите от БАН приключихме първата стъпка, точка 16 е проект на решение за безвъзмездно предоставяне за управление на имот публична държавна собственост на Софийския университет Свети Климент Охридски. Това, което сте искали за медицинския факултет. Надявам се колегите да ме подкрепят. Приема се точка 17. Проект на постановление за одобряване на допълнителен трансфер за Софийския университет Свети Климент Охридски за 2018 година. Знаете, ще имат много голям сграден фонд. За съжаление, от много години не е ремонтиран. Министъра на образованието да каже няколко думи. Уважаеми господин премиер, уважаеми колеги, с проекта на постановление се предлага да се предоставят допълнителни 10 милиона лева по бюджета на Софийския университет, които ще бъдат използвани за 9 милиона от тях ще бъдат използвани за поддръжка и модернизиране на материалната база на Софийския университет. По-голяма част от сградите, които ползват различните факултети на Софийския университет, са паметници на културата. Част от тях формират архитектурния облик на София и предполагат разходи за тяхното поддържане и модернизиране. 1 милион лева ще се предоставят за придобиването на дълготрайни материални и нематериални активи, въвеждането на единна информационна система, която да поддържа всички процеси във висшето училище. Това е накратко. Така, освен това, нашия ангажимент влиза по научните изследвания да им помогнем, след това и библиотеката. Да, ние обсъдихме всички искания. Аз мога да кажа, че те не са толкова и само искания на Софийския университет, а актуални теми в сферата на висшето образование и науката. Работим по изменението на правилника за наблюдение и оценка на научната дейност. Съвсем скоро ще имаме резултат заедно с участието на двете. Добре, благодаря. Господин Герджик, бихте ли минали напред на някой от масите или тук до мен? Където има микрофон? Господин премиер, благодаря ви за бързата реакция и за справедливото решение. Ние наистина имаме нужда от тази сграда за обучението на студентите. В правителствената програма сте посочили образованието като приоритет, осигурихте повече средства за средно образование, провеждате спасителна реформа за висшето образование, предоставихте повече средства на Българска академия на науките и на Софийския университет. Моя призив е да използваме този момент, за да положим основите на магистралата на духа. България може да се превърне в държава на духовността и да постигне по-голям икономически просперитет чрез образование, наука и култура. Така че не позволявайте да се отклоните от този път. Благодаря ви. Не случайно в ремонта на училищата, на детските градини и на висшите учебни заведения говорим за образователна инфраструктура, за да ни наподобява и за другата инфраструктура. Така че поздравете колегите и студентите, така че надявам се да продължим да работим заедно. И докато са медиите тук, използвам да кажа, че съм истински възмутен от това, което са направили една частна фирма и са свалили билборда на протеста на полицаите. Аз утре ще се видя с тях, че са в провинцията сега, но това, което съм разпоредил на Лиляна Павлова, е колкото искат билбордове от рекламата, която имаме за председателството, да им се предоставят. Защото не ни пречат. Ние в момента ще почваме да разглеждаме бюджета на Европейския съюз за следващия период. И когато защитаваме особено кохезионната политика или проектите по ПЕСКО, искам да знаят колко са заплатите и пенсиите в България. Така че не само, че не сме в
колизия с техния протест. 55 милиона изплатихме повече на МВР, 100 милиона повече за армията, двойно увеличение на учителските заплати, 15 милиона допълнителни за БАН, 10 милиона допълнителни плюс града за Софийския университет. Това са обществени пари. Мисля, че с колегите, заедно с и Ревалски, и Герджиков, и всички останали, се опитваме да ги слагаме на най-правилните места. Безспорно искаме да увеличиме на всички доходите, но увеличихме и пенсиите до 300 лева. И риска, вчера имахме консултативен съвет, исканията на военните са за няколко милиарда, от 3 нагоре лева. Най-вероятно ще излезат 4-5 накрая. Председателството е на България, нито е мое, нито е на правителството. Всички билбордове да се дадат, който каквото има лошо да каже, Лиляна Павлова, да може да го сложи и да се каже. Няма да рекламираме България, а всеки каквото иска, който иска каквото да сложи, им ги предоставете, за да знаем, че максимум добре ще се покажем. Край на краища ще покажем това, което сме. Мисля, че бързо се забрави колко милиарда изплатихме за Белене, колко милиарда изплатихме за американските централи, колко милиарда изплатихме за КТБ. Някакси много бързо се забрави. Огромни пари. Тази година никога толкова пари в бюджетите на министерствата, научните институти, университетите, защото сега ще дойде и УНСС с поне 1 милиони 800 хиляди искане за новата сграда. Ще им ги предоставим, защото там пък най-много твърдат, че студенти учат. Съжалявам, че е така, но днеска прокуратурата 3,5 ще даде, съм ги помолил максимално заедно с МВР детайли по шесторното убийство, по целия генезис, по цялата технология, защото МВР се правиха прекрасно и такива приказки, които се говорят, ни мотива на експертите в кавички, а някои дори се наричат топ експерти. И понеже почти всичките са служили при мене или около мене, им знам качествата и какво са правили, но надали това е най-важно в момента. Така че, който каквото иска лошо, му предоставете възможност на билбордовете по цялото трасе, където искат да ги разположат.